Това ден продължава. Йорданка Фандъкова е мой гост, бивш кмет на София. Даже за мен е странно, като го кажа след 14 години, госпожа Фандъкова. А днес ви представям вече като бивш кмет на столицата. Добре дошли и честито Рождество. Честито Рождество на всички. Макар че вече тези празници отминаха, но използвам повода да пожелая и една мирна, здрава, успешна нова година на всички ваши зрители, както на вас и екипа на Нова телевизия. Много благодарим. Дай Боже да е здрава и по-спокойна следващата година. Попитах ви навлизане и сега ви питам пред нашите зрители, как се чувствате вече като бивш кмет след 14 години, в които със сигурност в този период като месец, като зима, студ, сняг, може би сте треперили. Сега ще завалили сняг. Подготвено ли е всичко? Фирмите готови ли са да се впуснат в почистване? Пък критиките за коледната окраса и така нататък. То общо взето се въртим с една и съща стилистика. Ами, разбира се, грижата за града не свършва с свършването на мандата. Работата на кмета е 24 часа, 7 дни в седмицата и тази динамика трудно може да спадне, но отговорността е много голяма на кмета. Той наистина е отговорен за всичко. Хората го държат отговорен не само за нещата, които зависят от него, а изобщо за всичко, което се случва в града. И това е нормално. Винаги съм го приемала по този начин. И тази грижа продължава и в момента. Извън политическата, как да кажа, привързаност и приобщеност на вас като кадър, кмета на ГЕРБ на София дълги години, извън това, че Васил Терзиев в момента пък е лицето на Продължаваме промяната, Демократична България, по-леко критична ли сте вие от гледна точка на това, че доскоро сте били в тези обувки на кмета? С оглед на бедствието, което ни се случи с снега, украсата коледното, но по-ключово е може би това бедствие, което ни сполетя с снега. По-премерено критична ли сте от гледна точка на трудността, която знаете, че се изисква като кмета? Аз не бих си позволила да давам оценки и да критикувам настоящото ръководство. Това го правят хората. По-скоро това, което виждам, са пропуснати възможности, защото аз зная какъв е капацитета на екипите на Столичната община, но всички те имат нужда от лидерство, всички те имат нужда от конкретни задачи. Това е и ролята на кмета, да координира, да разпределя задачите и да е непрекъснато на терен. Спомням си, че когато предавахте властта в Столичната община, всъщност вие се обърнахте към господин Терзиев, че му давате вашия телефонен номер и при всеки един момент, когато той би имал нужда и ви потърси, ще получи такъв съвет или помощ, съдействие. Случва ли се това нещо? Случвало ли ви се да ви се обажда и да ви попита нещо до момента? Не, не се е случвало и не мисля, че е необходимо. В края на краищата решението ще е негово. Разбира се, телефона ми е на разположение, ако има нужда. Получих поздравление, когато запалиха коледната елха за това, че успяхме да заложим в проекта пешеходното пространство пред паметника Свети Александър Невски. Радвам се, че проекта се финализира и храм-паметника беше осветен прекрасно. Да, разбира се, някои общински съветници си приписаха заслугите. Изобщо виждам, наблюдавам това, че се приписват заслуги, които са част от нашите проекти. А пък за други неща, когато нещо не е наред, се критикува. Да, влезе се малко в ситуацията, в която да се прехвърлят топката и като че ли не разбрахме всъщност кой носи отговорността за тази украса, дали е нещо, което вече е организирано от вас като бивш кмет или това е всичко, което прави? Коледната украса беше изцяло дело на новото ръководство. Това е тяхното виждане, това е тяхната естетика, така че хората ще преценяват. На едни им харесва, на други не. Но това е тяхното, може би, първо. А те са го организирали. Изцяло организацията е на новото ръководство. Добре, влизаме вече в това, което се случва в Столичния общински съвет. Прекрачваме този праг, защото пети пореден неуспешен опит. Замислих се за числото, понеже сбърках между третия и четвъртия, сбърках кой пореден, но вече сме с пет
неуспешни. Вили Лилков, професор Вили Лилков ни беше на гости миналата седмица, сподели, че има възможни варианти. Инициираха се дори, тогава ми каза, че ще инициират срещи по-малките групи с по-големите, за да се стигне до някакво решение. Днес сутринта е бил в BTV и е заговорил за един от вариантите доста усилено, именно шеф-председател на Общинския съвет на ротация, така както виждаме в момента правителство на ротация с премиерите. Кое ще проработи според вас? И може би първо да ми кажете, преди да стигнем до варианти, да ми кажете, очаквали ли сте такъв вид буксуване на Общинския съвет и защо то е толкова опасно? Честно казано, не съм очаквала, защото аз самата съм преживявала липса на мнозинство. Особено последния ми мандат ГЕРБ СДС нямаха мнозинство в Столичния общински съвет и се наложи да преговарям с другите политически сили. Преговаряла съм лично, осигурихме мнозинство с групата на патриотите, за което им благодаря. Никак не беше лесно. Но кмета може да влиза и да бъде медиатор на тези кмета разговори. Трябва да бъде, да лидира този процес. Това е моето виждане. Защото кмета е длъжен, за да управлява добре града, да си осигури мнозинство в Столичния общински съвет. Да, много често се получава, решения се взимат с консенсус, но има решения, които са чисто политически. Аз само ще припомня, че групата на Демократична България, както и групата на БСП, никога не са гласували бюджет, никога не са гласували план-сметката за чистотата на София, така че това е било моя задача да си осигуря мнозинство, за да може града да продължава да работи и да се развива. И тук наистина виждам едни разнопосочни послания вътре в самата най-голяма група на Продължаваме промяната, Демократична България, спаси София. Те имат разнопосочни послания, имат различни центрове на власт, на преговори. Това обърква, разбира се, и всички останали политически сили. Трябва най-напред да решат те за себе си, с кого искат, какво искат и тогава вече да търсят подкрепа. Подкрепа се заслужава. Както казах, аз самата съм водила винаги важните разговори с политическите сили. Никога не съм искала да героизирам тази си роля и може би това ми е помагало. Не съм се правила на герой, това го разбираха другите. Не може от позицията на силата да подходиш. Когато смяташ, че трябва да те подкрепят само защото си първи, това не върши работа, защото ти нямаш мнозинство. Ако имаш мнозинство, тогава всичко е наред. Но ако нямаш мнозинство, трябва да си дадеш сметка, да направиш много ясен план за действие и да предложиш при това с ясни принципи. Не може да търсиш подкрепа от всички. Трябва, в края на краищата, това е политически избор. Трябва да има ценности, ясни политики и около тях да се търси мнозинство. Това все още не се случва. Все още са много... А срещи имаше. Инициираха се такива и от най-голямата група. И тук сме имали дискусия с не един или двама общински съветници. Говоря за дискусия. Как точно да се намери пресечната точка? Тогава нещата бяха на етап. Ние инициираме срещи, цитирам ППДБСС, колкото и неприятно да звучи тази абревиатура така с тези букви, които изредих. Но да, най-голямата група в Столичния общински съвет инициира среща с всички останали. Това не беше увенчано с успех. Срещите не са достатъчно. Срещите са средство. А трябва да имаш наистина посланията. Не може единият представител на едната част от групата да казва, ние не искаме за нищо на света с ГЕРБ, а другата част да казва, защо не ни подкрепяте. Затова казвам, трябва да се разберат помежду си, да излъчат ясните послания и тогава да очакват подкрепа. Днес, между другото, по инициатива на господин Лилков, защото го споменахте, и Карлос Контрера, се провежда такава среща. Групата на ГЕРБ СДС ще отиде на срещата, от уважение, разбира се, но ще заяви отново своята позиция. В края на краищата ГЕРБ СДС останаха втора политическа сила и избирателите, за съжаление, бяха недостатъчно
активни хората, има си причина за това, но те ще заявят отново своята позиция на опозиция в развитата демокрация. Това е честно. Трябва ли обаче, според вас, през политическия ви прочит и в крайна сметка групата на ГЕРБ да направят стъпка назад в името на това да заработи този общински съвет? Защото той в момента работи, да, провежда заседание, но работи само единствено по точка за избор на председател. Тоест не може да се гласува и не може да се отблокира дори средства, които са необходими за развитието на София. Първо, политическата отговорност не е ли на всички? Това ми е политическата въпроса. Отговорност е на първите и аз ще припомня, че когато държавата беше блокирала и ГЕРБ спечелиха и станаха първа политическа сила, те направиха крачката назад и това даде възможност да направят тази не коалиция, да кажа, да не употребявам думата сглобка, защото не е много красива, която в края на краищата позволява държавата да се да работи. Имаме и добри новини по повод на Шенген в последните дни, включително и днес, защото има ясни цели поставени. Направиха се много компромиси и продължават да се правят. ГЕРБ, СДС търпят негативи от тази некоалиция, както и другите партньори, но в края на краищата това е отговорното. И когато се търси аналогията, защото често общинските съветници ги чувам, че търсят аналогията с това, което се случи в държавата, трябва да се има предвид, че там преговорите бяха задълбочени и първата политическа сила направи крачка назад. Защото е нейна отговорността, основната отговорност. И тогава тя предложи да се сподели тази отговорност. При това направи огромни компромиси. Нека да бъдем честни. В момента ГЕРБ, т.е. задържат своята позиция на твърдата опозиция, на това, че няма да подкрепят председател на ППДБСС. Отново ще кажа, че избора на председател е политическо решение. И тук не става въпрос само за председател. Всъщност, големия проблем е в осигуряването на мнозинството. Сам по себе си председателят е важен, но решенията, особено някои от тях, се взимат с мнозинство. И понеже споменахте блокиране на средства, нека да изчисти и още да ги, един обаче въпрос. Да ги визуализираме. Всъщност това ще да бъде следващия ми въпрос. Всъщност за какви пари става дума като размер? Защото много се говори политически, обаче не е ясно откъде идват тези пари, защо са блокирани, как се отблокират и всъщност колко са. Ами, вие сама поставихте проблема, че всъщност не е ясно. Да, когато искаш нещо, трябва много ясно да кажеш какво искаш, каква е ситуацията наистина. Средства в общинския бюджет има достатъчно. Въпросът е, че за някои решения трябва да се премине, за някои прехвърляния трябва да се премине през общинския съвет. И това всъщност принуждава да се търсят решения другаде. И нека да кажа само, че с подкрепата на парламентарната група на ГЕРБ СДС, както и на вицепремиера госпожа Габриел, за София бяха отпуснати средства, включително в държавния бюджет, включително и с постановление на Министерски съвет, така че да се реши този въпрос, който беше поставен от кмета. Но всичко това трябва да бъде ясно, прозрачно, за да може и хората да имат представа какво точно се случва. Ставаше дума за средства за ВИК проекти, за финансиране, което след това ще се възстанови от управляващия орган. И тези средства трябваше да бъдат прехвърлени с решение на Общинския съвет. Между другото, аз съм взимала такива решения под известен риск и преди решението на Общински съвет, когато съм имала сигурността, че Общинския съвет ще утвърди. Да, така че работата е ежедневна. Може да се отблокират средства, макар и под някакъв риск, ако той бъде достатъчно добре премерен от това, че Общинския съвет някога ще заработи. Това сме го правили. Да, това сме го правили, когато е ставало въпрос за защита на София и на средствата за София. И тъй като сме в края на годината, всъщност това, което остава сега буквално в тези два дни, да бъдат наистина отчетени големите европейски проекти, които с приключването на годината приключва и срока за отчитане. Това не означава,
да опростиш на изпълнителите. Изпълнителите трябва да бъдат глобени с максимални санкции за неспазването на сроковете, но администрацията и екипите, които са добре подготвени, ако имат задачата, ще го направят, трябва да отчетат много ясно проектите, за да може да не се загубят европейски средства. Всичко е в ръцете на екипите и на администрацията в момента, за да може това да се случи. И отново повтарям, както за петицата, защото се похвалиха, че се пуска петицата. Да, тя закъсня този проект чувствително. Там трябва да се наложи максимална санкция за забава, но в същото време да се защитят парите на София и на софиянци. И това е задачата на кмета. Между другото, когато имах разговор преди напусна общината с господин Терзиев, аз поделих с него това, че задачата е максимално да се работи, за да може да се отчетат проектите на време и да не се загубят средствата. Връщам ви пак в Столичния общински съвет. Оптимист ли сте и какви са възможните за вас обаче варианти да се стигне до избор на председател на Столичната община? Столичния общински съвет, прощавайте. Ако не се промени подхода, не мога да бъда оптимист, защото отново казвам, има разнобой, има разнопосочни послания. Ще ми се да видя ясно послание, ясно желание за носене на отговорност, защото когато ти подкрепяш управляващите, ти също носиш отговорност. А опозицията, нейната роля е да дава предложения, да дава алтернативи, да посочва грешки. Знаете, много тежка опозиция съм имала аз през цялото време. Председателна ротация възможност ли е? Опасявам се, че по действащия правилник на Столичния общински съвет това чисто процедурно не е възможно. Вече ако има договорки джентълменски, да, тогава, сега има, да, тогава може и да се случи, но трябва да се изчистят предложенията, трябва да се изчистят посланията, за да има наистина база за разговор. Отново ще кажа, диалога, за това е диалог, защото има две страни, защото има предложения, които се обсъждат, а не от позицията на силата да очакваш, че само защото си първи, трябва да бъдеш подкрепен. Дано през новата година, 2024, да има повече диалог. Това пожелавам и аз, освен да е здрава годината, за да вървят и решенията, свързани с подобряване на живота на софиянци, изобщо на всички нас, които живеем в България. То каса и диалога в националната политика, но и на местно ниво. Госпожо Фандъкова, на финала сме на нашия разговор. Не случайно казахме 14 години вие бяхте кмет на София. На тези избори имаше друга кандидатура, друг кандидат на ГЕРБ. И този кандидат на практика не отиде до балотаж. Задавахте ли си въпроса, вероятно подозирам, вие ще ми кажете, дали носите някаква политическа отговорност за това или кандидатурата просто не е била подходяща, за да спечели доверието на софиянци и да не стигне дори до балотаж. Също това беше голямата изненада. Причините, разбира се, са много и в цялостната обстановка. Нека не забравяме, че последните няколко години цялата кампания срещу ГЕРБ беше в София и тя беше наистина много, много сериозна. В същото време, знаете, че аз поделих, взех моето решение да не се кандидатирам още след приключването на предишните избори, защото смятам, че човек трябва да знае кога да се оттегли. Мисля, че свършихме много неща за София. За това време променихме града, изпълнихме огромни, мащабни инфраструктурни проекти. Разбира се, най-големия е метрото. Не само изградихме 42 километра при заварени по-малко от 10, но оставих изцяло готово финансиране за строителството на 9, които в момента се строят. Тоест, за мен беше важно не само това, което правим, а това, което предстои да се прави, защото развитието на града не трябва да спира. Опасявам се, че при тази политическа ситуация в София, на практика политическа криза, темпото, което наложихме, ще се забави чувствително, ако с възможност, разбира се, някои от проектите да спрат, но сме оставили достатъчно работа. Ринговите булеварди, Тодор Каблешков, Филип Кутев, големи части, от които изградихме в момента, има средства и продължават да се строят. Нека да припомня, че построихме 6 кръстовища на 2 нива.
телевизионната кула, Лъвов мост, Житница и цар Борис III и така нататък, да не изброявам, 13 големи пробива и нови булеварди, разширението на Черни връх. Заедно с правителствата на Борисов направихме и Южната дъга, Северна скоростна тангена. Това са мащабни, огромни проекти само за това градско време. Защо остана сякаш в периферията на избирателя заради тази кампания, която вие казвате негативна, излява се срещу ГЕРБ, или заради, пак питам, по-слабата, не добра кандидатура на ГЕРБ на тези избори? Като казвам слаба, не давам квалификации. Аз търся обяснения. Недостатъчно силна, хайде така да кажа. Аз не мисля, че кандидатурата беше слаба. По-скоро беше обявена в последния момент и нямаше достатъчно време за кампания. Грешка, според вас. Но това може да бъде една от причините. Ние не можем да отделим някаква конкретна причина. Пак ще кажа, те са комплексни причините, но наистина кампанията и пропагандата бяха огромни. Мисля, ще се съгласите с това. Дори само на шега ще си спомня, че господин Бонев, който се снима на стълбите на трамвая, на новия трамвай, защото освен всичко друго, направихме огромни реформи в сферата на градския транспорт, и градския транспорт в София е един от най-добрите. Той се снима на стълбите на трамвая, като само преди това, няколко месеца преди това, излъчваше фалшивите внушения, че са криви релсите. Това го има и може да се провери. Така че наистина ситуацията беше тежка. Аз лично се гордея, че хората ми гласуваха 4 пъти доверие, защото тези мащабни проекти, за които говорим, те уморяват. Наистина свързани са с неудобства, но няма как иначе градът да се променя към добро и да се развива. Не споменавам парковете, не споменавам... Голяма критика имаше по отношение на жълтите павета. Нещо, което не обсъдихме в този разговор. Европейската прокуратура също се намеси там. Вие също споделихте, в момента, в който се изискаха повече документи от столичната община, споделихте, че някак странно изглежда точно в този момент да излезе тази информация. По-скоро новината, защото тази проверка течеше от много месеци преди това. Тоест не е било нещо ново, а чисто медийно е била повдигната. Така като... беше, да, така беше. И тук не става въпрос дори за жълтите павета, за които всички сме съгласни, че се получиха зле и бяха подредени първия път безобразно. За това се наложи да се прави нова методика, да се подреждат, но тук ставаше въпрос за проверка на цялата зона, европейски проект. Между другото, проверки текат по всички проекти и винаги е било така. Там, където има нарушения, ако някой си е позволил да тогава направи... Тогава казахте, че не се притеснявате от тази проверка. Аз не се притеснявам от никоя проверка, защото, отново казвам, няма служба, която да не е проверявала нашите проекти. И в края на краищата, отново ще кажа, когато има проблем, този има и конкретно име, ако има виновник, той трябва да си понесе наказанието, както и фирмите да бъдат максимално санкционирани. Договорите го позволяват. Договорите са много строги. До 30% от стойността само за забава е санкцията. Отделно има санкции за качество. Така че това са неща, които всеки, който строи, работи, ги знае. Друг е въпроса за посланията, публичните и внушенията, които се наложиха. На финала, вече наистина на финала. Посочете ми едно или максимум три неща, които искате да видите продължени от сегашното управление за София. Било то като инфраструктурни проекти или нещо друго? Ами, няма да ми е трудно. Всъщност ще ми е трудно заради ограниченията от едно или три. Разбира се, метрото трябва да продължи да се развива. Това е била моя кауза през цялото време, да не спира строителството, защото това променя града. Разбира се, че ринговите булеварди трябва да се довършат. Това е изключително важно за облегчаване на движението и подобряване чистотата на въздуха. Трябва да продължи строителството на детските градини и училищата, които сме започнали. Радвам се, че и в националната програма бяха заложени, но има и още много-много неща, които трябва да продължават. Трябва да продължи темпото, с което градът се променя. Защото всички искаме да сме като Виена и ние сме взели много примери и модели, включително модела за паркиране, между другото, ми беше предложен от
тогавашния кмет на Виена и работихме заедно по това, но е важно, когато променяш откъде тръгваш. И за това София има нужда от още много работа и от много бързо темпо и компетентност, която ще се постигне с добър диалог, ако знаеш как да го водиш. Приключихте ли с активната политика или, напротив, ще ни изненадате в някакъв момент? В момента, като председател на гражданското сдружение Граждани за европейско развитие на България, всъщност подготвям следващата година обучения, които са политически. Самото сдружение има политическа насоченост по модела на германските сдружения Ханс Айдел и Конрад Аденауер, с които работим. Така че политиката има нужда от млади хора, от подготвени хора и има нужда от повече експертиза при секторните политики. Насочвате това ще бъде моята, това ще бъде моята млади задача. Хора, които да поемат в партията. Благодаря ви много. Още веднъж здрава, спокойна, диалогична и мирна година да бъде 2024-та. За вас и вашите близки, и за всички нас, изобщо и в политиката, и в личните си животи. Дай Боже, здрава и мирна. Благодаря ви. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме напред. Стъпваме на политическия терен, но, както обичам да казвам, с политическите наблюдатели.